Знам. Хей, може ли един приятел да обядва с нас? Да, Матилда? Не. Помниш ли Даръл? Беше дошъл да изстрелва обръчи. О, да. Добро момче. Да направя ли едно барбекю? Не дей да се занимаваш. Сандвичи тогава. Добре, може да се постараеш, но не много, нали? Слушам и изпълнявам. Защо не го дадеш сам? Отивам на обяд с Кайра и трябва да се преоблека. Преобличане? Значи е сериозно? Баща й ще е там. Ще го впечатля. Знам една магия. Без магии. Когато и го дадеш, не споменавай рояка. Бяхме малко груби сапиния. Имаше защо. Знам, че търсят храма на Лилавия лотос. Кайра ме помоли да й помогна за виденията, които има. Смущаващи са. Може да се каже. По време на рояка Кайра имаше още едно видение. Спомена ли нещо? Не. Сигурна ли си? Да. Ами Даръл, изглежда прекарват време заедно. Даръл не ми казва всичко. Влизането в дъма й е много важно за теб, нали? Винаги съм го искала. Получаваш добри оценки, но това не е гаранция за успех. Помага, ако имаш спонсор, някой да гарантира за теб. Ще се радвам да ти помогна, ако знам, че мога да ти се доверя. Това е кутията, в която беше Микса. Виждаш ли резките? Всичките са от магия. Това обяснява защо приятелите ни се преобразиха от тортата. Някой е омагьосал Микса за торта, не съм аз. Това какво е? Има резки и по контейнера на рояка. Може би така се е разхлабил. Роякът също е бил омагьосан. До тук с обвиняването на Максуел. И ти ли мислиш същото като мен? Някой нарочно е пуснал рояка. Но кой би го направил? По-важното е защо биха го направили. Даръл е тук. Хей, Даръл, добре дошъл. Благодаря, сър. Доколкото знам, не съм рицар, Даръл. Викай ми Стив. Ясно, Стив. До тук бяхме с престараването. Знаеш ме. Правя всичко до край. Значи... Ти е готово. Да носи гладен, Даръл. Със сигурност. Уха е супер. На баскетбол ли се запознахте? Не. Тоест, виждаме се на баскетбол, но се срещахме в библиотеката. Правехме едно проучване. Точно така. И как се заговорихте? Беше доста смешно. Носих купчина книги и изпуснах една, докато се разминавахме. И то голяма. Падна на кръка ми. Доста заболя. Аз му се извиних и се заговорихме. И магията се случи. Значи не учите заедно? Не, Даръл учи в частно училище. Наистина? А какво работят вашите? Баща ми е строителен предприемач. Може би си чувал за Джаред Блакуел. Като благоустройство Блакуел? Да. Кайра, ще ми помогнеш ли, моля? Ще се заема с грила. Да ми беше казала. За какво? Баща му е най-големият предприемач в града. И предлагам на сина му наденички. Татко, той няма против. О, миличка, добрите връзки се базират на общи интереси, а вие сте от абсолютно различни светове. Значи, като теб и мама? Това не е същото. Полицай от Ривър Сити и инструктор по бойни изкуства от Токио? Звучи като различни светове. Даръл е добър татко. Не го съди по семейството му. Какво е това? Това е от меденият месец на нашите в Киото. Истинският ми баща, Ли. Виждате ли се? Напуснал е, като съм била бебе. Не сме го чували от тогава. Това е трилинг символ. Защо майка ми носи магически символ? Тя е била магиосница. Не е била. Татко, колието, което мама носи тук, знаеш ли нещо за него? Каза, че баща ти го е дал.
Казвала ли е друго за него? Не, всичко ми е смътно вече. Тя не говореше много за баща ти. Защо? Ами, питам. Просто е странно, колие. Беше ми приятно. И пак да дойдеш. Благодаря, Стив. Чао, татко, благодаря за обяда. Без престараване? Точно така. Ако баща ми го е дал на майка ми... И майка ти не е магиосница. Истинският ми баща го е дал на майка ми. За първи път го виждам. Това означава само едно. Баща ми е бил трилинг. Така изглежда. И то много важен член. Странно е, че не си разбрала. Можеше да израснеш в иерархията на трилинг до сега. Но каза, че съм станала трилинг по случайност. От обикновено събитие. Човек, който е в тайфун между магията на елфите и феите. Изглежда разумно заключение. Значи си грешал. С радост го признавам. Кайра, явно по рождение носиш магия. Апиния, не те очаквахме. Има ли проблем? Третият ключ. Вече знам къде е. Как? Убедих учениците да ми вярват. Един от тях ми каза за видението на Кайра, след като пуснах рояка. Значи имаше смисъл от влизането в училището. Както знаех, че ще стане. Къде е ключът? В храмовете на връх Фанджинг, югозападен Китай. Да вървим. Апиния винаги е била безкрайно честна. Познавате я много отдавна, професоре. Хората се променят. Но да стане престъпник не е възможно. А Пиня пусна рояк, за да ме принуди да имам друго видение. Не е възможно. Вярно е, професоре. Тя ни лъже. Трябва да кажем на ДМА. Ако ДМА се включи, е неизбежно вниманието да се насочи към Кайра. Но не съм направила нищо. Да, знам. Но щом разбере, че по природа си трилинг, със сигурност ще те заподозре. Не му... Сигурни ли сте, че го искате? Последното видение ми показа нещо. Ключовете искат да ги намеря, така че трябва да знам за местоположението на третия. Бъди внимателна. Става ли? Снимка на тайландски дворец и пишеше "Посетете Тайланд". Ако е там, защо тогава Апиния не го намери? Може би не е знаела. Потърси го с магията си. Вътре съм. Ето го. Това място е огромно. Ще отнеме време. Ще проверим ето там. Пазачи. Тук има нещо. Виждаш ли ключа? Мисля, че е вътре в щайката. Какво виждаш? Картина. Лилавият лотос на лунна светлина. Какво смешно има? Картината е дело на Магнус Соренсън. Ще я огледам. Не мога да го видя. Сигурно е някъде там. Донеси картината тук, за да я разгледаме. Ще проверим ето там. Пазачите се връщат. Картината, вземи я.